Здравейте, казвам се Тео и в това видео искам да ви покажа как може да създавате маски в Layout и да изрязвате детайли от обектите си. Нека създадем един обект. Както виждаме, по подразбиране той е запълнен. Може да изключим запълването като изключим Fill. Селектираме прозореца на нашия обект, селектираме Fill и с десен бутон избираме Create Clipping Mask. Когато кликнем два пъти върху обекта, може да сменим позицията, така че всичко, което искаме да покажем като детайл, да влиза в нашата маска. Има още един начин за създаване на Clipping Mask с очертаване на обект. Нека разгледаме тази средната част и да създадем един обект, който да огради. Отново избирам този обект. Избирам цялата картинка, след което десен бутон, Create Clipping Mask и безпроблемно изваждам детайл от моя проект. Мога да използвам и Freehand Tool, когато очертая специфичен детайл. Отново задържам Shift, селектирам острието, което създадох около обекта, селектирам обекта, десен бутон, Create Clipping Mask. Разбира се, мога да скалирам всеки един от тези обекти и да променям в случая тяхното очертание, променям стила. В този случая, след като изрязахме този обект, препоръчително да остане без очертание, тъй като самия фон на модела е бял и е по-лесно да го използваме в презентация. Ето един конкретен пример как може да създадем и извадим детайл нагледно от визията на целия проект. Разбира се, тук можем да сложим и още детайли. Създадем стрелка, насочена към конкретния детайл и да го опишем с текст и неговите спецификации по-конкретно. Ето още един пример за използването на Clipping Mask с SketchUp модел. Може да видите как позиционира самия модел и показвайки този модел в презентация, има част, която е вградена в земята. Самия модел случай е тази долната част, която е подземна. Може отново да използваме. Аз ще ресетна позицията на модела, за да си обърна позицията на камерата. Може отново да използваме Clipping Mask, за да очертаем частта от модела, която не искаме да виждаме. Вземам отново Line Tool. Ето така. Включвам Fill. Селектирам целият модел. Задържам Shift. Селектирам и обекта, който създадох. Десен бутон. Create Clipping Mask. И сега мога да позиционирам модела няколко пъти, дори да го копирам и лесно да поставя размери и описание за детайлите на самия проект. Както знаете, в Layout може да импортваме JPEG файлове и PNG файлове. Лесно след импорт на JPEG файл
можем да изрежем детайли от него. Селектираме това, което искаме да изрежем. Селектираме цялата снимка, тесен бутон и Create Clipping Mask. Така може да извадим детайли за нашият приятел ето тук. Благодаря ви, че гледахте това видео.